Да. Краста е, аха, краста, тиквички. Абе, може краста сега сложиш и домати. Домати, пържени, зелени обичам много. Печени. Печени. А кукуруз? Соли оцет, нали? Кукуруз, отидете да наберете до съседната нива, моля. Нещо за Ивайло Телеком телевизия. Ивайло Телеком... Коментирайте нещо. Нина Костадинова е аниматор. Аниматор ли? Моля там с... Няма как да даде думата на никой. Тогава сменихме канал. Той стана ми. Той е очучорен от всякъде. Просто крумчо. Не, тук. Круме, тук. Дръж го, дръж. Ма ти ли дойде с буса? Ти ли дойде с буса? И кой да дойде с буса? Кога го направиха? Кой го направи? Живката? Живко. О, той трябва да пише отличен тогава. Ми изключете ги. Те щом работите. Той знаеш, че той е показател, че всичко е наред. Ти жена на шофьор. Отиде. Там внимай, тези ръчки. Отиде, хай, то му се показа веднъж. Заключете колата. Им заключия? Той иска да кара, чека. Какво правим така? Режим копара с чесън. За? Ще го използват. Сега ще му тръгне ракета. За тикечките. Ще му тръгне ракета. Добре. Какво ще? Аз съм на ракия съм. Други няма пиял си на ракия. Значи ако пия нещо друго, ще се умута врата. Трябва да подкарам той колелотка. Ти ще умута, не беше вече. Баче, добре то си. Суджука. Пържо ли бия това? Пържо ли бия? Те вкуса ароматни. Не, има малко парченца. Не, дай. Това тук е основният източник на кислород за скарата, не така? Тази дъска е от Тушвица, Васко. Да, за мен. Ти пушеш ли? Какво пушеш? Тръва? Цигаре. Защото тръва пушем. Ти тръва нямаш? Не. Жика, дай как свитка на... Че докато пишеше, беше слабичък и така по-добре изглеждаше, ама после... После ми дойде с много салата. После на диета, нали, половин хляб и 7 паржоли, диета казваме. Тус? Дай му една целка. Дай една целка. Диди. Виж, и брада няма. Дай една целка. Брада няма, виж та. Да, малко. Мале, как крочек изглежда, ама мале вкъщи да е. Тя удра случи. Така, чисто.